Аз къде си бе, момчета? Къде си бе? А, ето го. Къде са малните къща? Ей, четири крачета. Аз си бях майката. Дръж ме, дръж. Добре, дръж ме. После бе, дали няма да ходим. Дали ти откин ти бе. Ара бе, Здравко, дишай бе. Дишай докато имаш. Горанов, къде си бе? Ушап, педерав, брате. Да ти го напие в уша така.